Какво става, момчета? Бива с тебе. Че добре, какво гледат? Тук някакъв правим добър сес. Получавам се до някаква степен, но пак. Но пичове, това се мазва? Не. Много е добър за тебе. Прекалено добър за тебе. Сега ще ви покажа. Айде, бе. Бата, сега ги ям. Сега ги ям. Яко си добър, бе. Какво направя? Какво направя? Случи се на най-добрите. Такова е, брат. Бега, тук е смешник. Какво става, пиче? Тук сме с Дейфа. Пиче, нараз снимаме клипа. Какво е коч? Аз му дам. Какъв клип, бе, брат? Абе, чакай сега не да не занимава, брат. Брат, не ме занимаваш. Кои са Дейфа? Кои са те? Виж, нати 5 лева. Сега ще ги видите, бе. Кои са Дейфа? Аз- Кои са Дейфа, бе? А? Ще имаме клип. Айде, почваме. Какъв клип? Не съм мисля да направим. Няма дето феймус. Да, както кажеш. Добре. Добре, айде, почваме. Добре. Значи, ще играем съм, не съм. Не съм. И да, всеки ще задава по един въпрос, демек трябва да се зададем по 3 въпроса, всеки трябва да зададе по 3 въпроса. Повече. И трябва да си ги измисли той, веднага гледам от интернет. И айде да видим какво ще стане. Добре, почвам аз първи. Защото са гости. Добре, хай. Никога не съм се напил до такава степен, че да се прибирам с количка. Сега. Май съм сега. Добре. Защо? Защото фри алкохол, нали знаеш как става? Силно? Като на авантичка, брат. Хора, алкохол не е хубаво нещо да знаеш. Изобщо не потребявайте. Не, изобщо не пийте. Това... Аз не съм фен на алкохол и не съм опитвал и няма да опитвам. Няма да опитвам. Ти си. Какво аз съм? Сега, никога до сега не сте изпадали в някаква депресия да искате да се самоубиете. Много. Това много път си. Съм и не съм, аз да ядам. Чак пък. Толкова си искам самоубия за нещо. Да, не знам. Абе, да ви кажа честно, чат път има някакви случаи, дето зачувстваш се едно си забравя на всички. Това е живота, коч. И почваш да си пускаш някакви тъжни песни, да се депресираш. Ама... не. Бе, ти си. Добре. Никога не съм пикал в мивка. Кой не е, what the fuck? Не си? Не бе, съм. Чай си ме стресна. Съм тук. Че какво? И не само пикал. Аз ще питам... Никога не съм говорил с гърба на приятел. Сега. Съм. Значи... Малко е тежко, но случва се. Не, Всеки се е случвал. Случва се. Няма как. Няма как, човек. Великият разговор. Давай ти си. Добре. Никога не съм се възбуждал от жена поне 10 години по-голяма от мен. Леле. Мале, всеки ден, бате. Самата, това кой е съм. На всеки може да се случи това. Значи всички. Добре, сега... Нито един път не сме казали, не съм. Казали сме са. Не. Аз мисля, че казах. Давай. Никога не съм заглеждал гаджето на приятеля ми. Сега. Това въпрос е коч. Не знам, да видим. Няма Чакай, как ще път. почнем от него. Виж сега. Правил съм го преди да се хванат. Сери са. Пак са бри. Брои са. Не бе, не съм, защото след като са се хванали, то тогава не са броил, че сте били гаджета, например. То тогава и аз. Нали? Пича, Аз съм. И аз съм. Брат, няма как. Братле, Ама, мана, като сте гаджета, никога не съм бил това. Няма как бе, човек. ете. Добре, айде да спори. Добре, продължавам. Добре, аз съм. Добре, давай. Давай, ти си. Добре. Въпросът е... Никога не съм се правил на интересен пред приятелите ми за момиче.
Не. Аз съм си го правил заради мен, ще се правя интересен. Да, за Да набереш чат на една. Фейма да го набереш. Кой звъни, бе? Радо! Ти ли си, бе, копеле? Затваряй му този, затваряй му, ще го убия. Това ще да го добавя. Да, Давай. много ясно. Денка ти си. Никога не съм гледал ДФ. ДФ, кои сте? Я за първи. Намерих ги такова. И коя клип да правят? Аз съм ги гледал само едно. Само първата секунда пише да фикси. И си изключих лаптопа и ми умря лаптопа. Много кофти човек, значи не знам кои сте. Ти даде ли клипчета изобщо? Не, аз съм ги гледал. Една-две секунди Аз съм и ги гледал. спрях. Аз си съм брат, не знам кои са. Мога ги видите долу в описанието, бате! Пича, готови ли сте? Хайде бе. Значи, моят въпрос е, Какво? никога не съм мислил, че Денката и Филип са педераси. Показва тях. А? Ти знаеш ли си тя, а? Знаеш кога, бе? И пичове, това ще е от този клип от Съм не съм с ДФ. Ако ви е харесал, палец нагоре, долу може да видите техния канал, да се абонирате и така. Това ще е този клип, но ви е харесал. Денка, правим ли края? Ай. Ай.